Аз съм Салат Юркоглу. В Шербет от боровинки пресъздавам образа на Дуа. Най-голямата ни прилика е, че и двете сме жени на любовта. Любовта за нас е над всичко. В живота и на двете ни е така. Но това, по което се различаваме, е, че Дуа премахва всички граници в името на любовта, докато Сала е човек, за когото дори в любовта има граници, които не може да прекрачи. Дуа е силно привързана към семейството си. Няма нужда да го казвам. Много работлива, решителна жена, идеалист. Тя е и много страстна, затова не можа да се задоволи с тази връзка, защото има много силни чувства и може би мисли, че ще ги изпита само веднъж. А аз не съм такава. Но двете си приличаме най-вече по това, че сме много емоционални. Усетят ли вашата положителна енергия, хората дори неволно се сближават с вас. И от тази близост се ражда обичта. Предимството на екипа на Шербет от боровинки е това, че всички са много искрени и откровени. Така по-лесно се свързваме с публиката, затова и тя ни подкрепя. Така си мисля. Имах една трудна сцена, но зрителите не я видяха. Беше изрязана. Сцената с раждането. По време на операцията за раждането бях полуприпаднала. После решихме, че не е достоверно и го променихме. Но в онова състояние аз изпитах невероятни чувства. Слях се напълно с образа на Дуа. Бебешкият плач ми повлия неописуемо. Цялата настръхнах, плачех и не можех да спра. Колко епизода сме снимали досега? 86. За пръв път ми се случва подобно нещо. Беше финалната сцена на втори сезон. Но тя не се излъчи и зрителите не я видяха. Освен това, много ме впечатляват сцените с конфликтите между Дуа и Фатих във втори сезон, които са свързани повече с детето, отколкото с техните взаимоотношения. Защото аз много обичам децата. Когато се поставям на мястото на Дуа като майка, мисля, че тя преживява много тежки моменти. Затова тези сцени са много ценни за мен. Те събуждат у мен силни чувства. Дори и сега настръхнах. Незабравимите сцени в сериала за мен са тези, в които една майка води битки. В първия сезон представяме въпроси, които засягат по-скоро турското общество, докато по-натам темите са по-глобални. Обръщаме се към всички и го правим съвсем естествено, много искрено. Затова мисля, че достигнахме до толкова широка аудитория. Мисля, че се докоснахме до живота на всеки зрител. Дуа придоби опит в отношенията мъже-жени, извади си поука, страда. Бих искала тя да бъде по-внимателна, за да преживява по-малко подобни болезнени моменти. Такова развитие искам да видя и мисля, че това ще бъде отразено в сценария. Сега Дуа е по-внимателна, по-предпазлива спрямо Фатих и това ми харесва. Не го оставя да води все той. Преди Фатих държеше юздите. Сега двамата си поделят лидерството. Бих искала това да се запази. Да, надявам се. Мисля си, че Дуа е твърде емоционална, да. И аз в някои моменти бих постъпила като нея. Но и бих искала да бъде по-предпазлива, за да не преживея отново неприятни неща. Много сме щастливи, много сме горди, защото е прекрасно работата ни да се харесва и приема от всички. Повечето ми колеги също мислят така. Затова и сме избрали тази професия, за да можем да докосваме публиката, да се обръщаме към хората. Затова и се радваме, когато получаваме положителни отзиви. Много съм щастлива. Опитвайки се да разбера Дуа, развих своята емпатия. Отървах се от предубежденията си. Преди бях по-крайна. Казвах, как може да правят това или онова, как е възможно.
Мисля, че мога да кажа, че емпатията ми се увеличи. Моята цел като актриса е да докосвам живота на различни хора, да намирам място в сърцата им. Получавайки добри отзиви, чувствам, че върша правилното нещо. Вашата подкрепа е много важна, ценна за нас. Много често получаваме покани от феновете ни в чужбина. Вниманието им е огромно. Има много предложения. Тази почит ми показва, че изборът ми на професия е бил правилен. Чувството е невероятно. Много ви обичам. Безкрайно ви благодаря за вашата подкрепа. Целувам ви.